Медитация новолуние в Дева. Новолунието в Дева е много важно, тъй като неговата мощна, пречистваща енергия дава възможност за прераждане, за растеж, за нови шансове и възможности. Новолунието в Дева носи по-голяма яснота по отношение на нашите цели и мечти и кои действия са необходими за постигането им. Новолунията са месечен план за ангажиране с емоционалния ни живот и с това, което правим и чувстваме към нашето физическо и духовно тяло. Това новолуние ни подканва да намерим удоволствието да развием дисциплина. Трябва да станем свои собствени ученици и свои учители. Използвайте тази водена медитация, за да визуализирате и превърнете намеренията си, целите си, желанията си в реалност. А сега вземете лист с хартия и напишете своите желания и намерения. Дайте си срок, като поставите дата за изпълнение на желанията. Оставете листа настрани. Настанете се удобно. Притворете нежно очите си и започнете бавно да релаксирате тялото си. Като започнете с отпускане на темето, преминете през лицевите мускули, челюстта, шията, раменете. Бавно и почти неусетно отпуснете двете си ръце. Отведете вниманието си към гърба и отпуснете плешките, гръбначния стълб по цялото му протежение. Отпуснете кръста, седалището, таза и двата крака. А сега отведете вниманието си към дишането. Правете три бавни, осъзнати вдишвания и издишвания. Поемете въздух през носа и издишайте през носа. Проследете движението на въздуха в двете ноздри и отбележете неговата температура. При вдишване той е хладен, при издишване е затоплен. А сега поемете въздух през носа и издишайте през устата. Вдишайте през носа и усетете как гърдите се изпълват с въздух. И издишайте през устата, усещайки вълната от релаксация, разливаща се в цялото ви тяло. Вдишайте и отпуснете отново раменете, изпълвайки цялото си тяло с чист въздух. И издишайте през устата, като освободите цялото напрежение и умора. Вдишайте бавно и дълбоко през носа, изпълвайки белите си дробове. И издишвайки, отбележете релаксацията, която се случва без никакви усилия в повечето части на тялото ви. Вдишайте и почувствайте как този свещ и чист въздух стига до всяка клетка на тялото ви и издишайте. Не се опитвайте да правите нищо друго. Само отбележете как се чувствате. Вдишайте през носа хладният пречистващ въздух.
и на издишване усетете тялото си напълно отпуснато. Отбележете как се чувствате в момента. Сега сте изпълнени с кислород, а цялото тяло е спокойно и отпуснато. Нека в следващите минути дишането ви е естествено, бавно, спокойно и дълбоко. Отведете вниманието си в стъпалата и усетете силната връзка с майката Земя. За момент усетете тази любяща и подкрепяща енергия на майката Земя. Тази енергия е винаги достъпна за вас. Винаги, когато имате нужда от подкрепата на тази мощна енергия на Земята. Усетете я как тя бавно тръгва нагоре през стъпалата, краката, торса и стига до върха на главата. Сега останете за миг и си спомнете какво написахте на листа. Спомнете си за вашите намерения и желания. Спомнете си какво искате да привлечете в живота си. А сега повтаряйте след мен. Знам, че мога да постигна целите си. Знам, че мога да постигна целите си. Знам, че мога да постигна целите си. Аз дълбоко вярвам в себе си. Аз дълбоко вярвам в себе си. Аз дълбоко вярвам в себе си. Аз виждам чисто своите цели и мечти. Аз виждам чисто своите цели и мечти. Аз виждам чисто своите цели и мечти. Ежедневно се отдавам за постигане на целите и мечтите си. Ежедневно се отдавам за постигане на целите и мечтите си. Ежедневно се отдавам за постигане на целите и мечтите си. Вярвам в любящата и подкрепяща енергия на Вселената. Вярвам в любящата и подкрепяща енергия на Вселената. Вярвам в любящата и подкрепяща енергия на Вселената. Визуализацията е един изключително мощен начин за привличане и изпълняване на желанията и целите ни. Вижте себе си и реализираните си желания, цели и мечти. Визуализирайте ги до най-дребния детайл. Вижте как изглеждате, с кого общувате, каква дейност извършвате. Колкото повече детайли добавите, толкова по-добре. Огледайте се за местата, на които се намирате и колко у вас. Не бързайте. Има време.
Бавно се върнете към тялото си и го осъзнайте. Поемете дълбок дъх през носа и издишайте през устата. Осъзнайте ръцете, краката и съвсем бавно отворете очите си. Медитацията приключи. Светлината в мен приветства светлината във вас. Ще съм ви благодарна, ако се абонирате за канала или го препоръчате. С много обич и благодарност и с пожелание за един прекрасен ден. Благодаря ви!